Здравейте хора, това е едно видео да ви кажа, че само ме питате как изтегляте маповете, какви са маповете, може ли линк за маповете, така. Сваляте си NCP Master, влизате. Ето тук има едно мап, цъкате го. Чакате да ви зареди. Тук има едно листче с всичко: Adventure, Creation, Minigames, Parkour, Puzzle, PvP, Redstone, Roller Coaster, Survival, Order. И търсите, Find the Button, версия 3. Теглите го и си го играете. Видеото е малко кратко, няма да е обработено. След това ще кача един клип на Parkour Semi, който ще го видите след този. Ще го видите преди този клип. И да, хора, надявам се да съм ви помогнал и вече да знаете, ако се чуете откъде ги тегли маповете, теглите си приложението, сваляте си маповете и ги играете. И да, както казах, клипа няма да бъде обработен и съжалявам за това, но какво да спре. И да, надявам се да съм ви помогнал, ще се видим в другите клипове, хора, чао!